Какво ви накара да се обърнете към текстовете на едно дете, отишло си толкова рано от този свят, като Дафина Георгиева Роня, и да съставите този спектакъл Тъго поглъщач? Ами аз горещо препоръчвам и млади, и възрастни, и деца, и родители да прочитат тази книга, защото в нея има толкова много мъдрост, толкова много светлина, толкова много свобода, както казва тя, че лятото мирише на свобода, Дафи. Просто това е необикновено момиче. С нейния дневник, нейните имейли, стихове, рисунки, размисли. И ние бяхме си я нарекли детска библия. Това е, което ме привлече, да. Интересно е, че изграждате този спектакъл с особен акцент върху музиката. Виждаме доста джаз фрагменти от Милчо Левиев, от Антони Дончев, от Румен Тосков. Защо се спряхте на тъкмо такъв формат? С толкова силни музикални акценти и музика на живо. Ами, знаете ли, защото те като прочетоха книгата, бяха много вдъхновени. Много вдъхновени от книгата. И книгата е за такъв тип музика. Защото вътре има много-много свобода. И джаза също е свобода. Да, написаха така с голяма любов Румен Тосков, Милчо Левиев, Антони Дончев написаха. Като казахте свобода, няма как да не свържем тъкмо вашето име с освобождаването в културата, с едни продукции като Улицата, да речем, после пък с, да речем, един клип с ваше участие с Боби Макферин на сцената, едно музикално изпълнение с много усмивки, и пак да кажа Улицата, нещо, което е, може би, знаково за цялата култура на прехода на България. Да очакваме ли нещо подобно като акценти в това представление от вас, защото като че ли хората очакват и усмивки? Благодаря много за думите. Дали да участват за представлението ли? Да, на сцената. И по-нататък, така? За самото представление, а и по-нататък, така ли? О, да, най-добре да ги държи усмивката и излизайки от салона. Ами аз искам да ви кажа, че представлението е абсолютно усмихнато и има едни прекрасни рисунки, които са развидени от аниматори. Всичките рисунки са на Дафи, всичките, които ще ги видят на екрана в клипчетата, са на Дафи и много деликатно и много финно са раздвижени от Сотир Гелев, от аниматорите, и беше една обща работа. Една обща работа, т.е. приятели направиха, между другото, представлението няма режисьор. Представлението е направено от приятели. Всички ние сме го правили. И според мен това е, така трябва да бъде формата, съвременната форма на правене. И на театър, и на свободното живеене изобщо. Или да, да. То е една среща. Аз казвам началото на представлението, че това, което ще гледа зрителите, няма да бъде представление, а ще бъде среща, като хепанинг.